какво ми разказа една абитуриентка, завършила цели 12 класа Народното училище. Слушайте, аз съм Йоана и вече съм голяма. Свърших с училището край. Каквото беше, беше, там остана. Тръгвам, ще търся своя рай. Става в 6, абе ужас ви казвам, че кой е нормален прави това. В 8 на училище съм, но още се прозявам. Покрай мене виждам спящи още няколко лица. Учех, какво ли учех, не помня ви казвам. Чаках последния звънец да извъни. Слушах си молеца и цъках телефона, а времето, бавно времето върви. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, мил си спомен споделен. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, мил си спомен споделен. Приключи всичко, вече съм свободна. Душата ми полита, волна, волна. Светът макар и странен и някак си объркан, за мене се отваря и аз ще го прегърна. Хайде, мамо, татко, приятели, роднини, тръгвам, заминавам, скоро ще се видим. Времето ме почна бързо да върви. Любими, ти почакай, с мен ли си кажи. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, мил си спомен споделен. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, мил си спомен споделен. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12. Freedom! Freedom! Вече съм голяма, свърших с училището край, край, край. Каквото беше, беше, там остана. Тръгвам, ще търся своя рай. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, мил си спомен споделен. Училище, училище, тръгвам си, не дай тъжи за мен. Училище, училище, май ще има всеки ден. Училище ще има всеки ден. Училище ще има всеки ден. Да пожелаем добър път на Йоана. На добър път, Йоана!